Добри Войников, хоп-троп. Този танцов състав на събора в село Дебрене тази година спечели златен медал. А през следващата учебна година танцовия състав продължава да работи, но вече като СИП танци на народите. Така че който желая да се запише, вратите са отворени, състава продължава да работи с ръководители Валентина Белверова и хореографа Гергана Добрева. И сега на добър час на всички и да ви върви по вода. Моля гостите, първи клас, родителите на първи клас да заповядат в класната стая на първи клас. Само ще се цели. Ти минаваш през шестите, някъде погледни напред да ти направят снимка. Напред. Усмивки. Снимки, айде. Айде, се тръгнем да може да снимам. Там. Райни, чакайте. Изчаквайте ги да ми направят снимки. Изчакайте се. Какво правите вие вътре? Избързано